как избираше пред кого да разказеш по онова време политическия вид? Сега ти е лесно. Обаче тогава, нали, разкажеш политически вицове. Ти не можеш да ги разкажеш, можеш да намекваш, можеш да правиш смешка, можеш да направиш физиономия, да имитираш някой. Знам, че ги правиш тия провокации, си ги правил. Чул съм. Но когато си в компания, ти казва, това е великото, което се вика на актьори, нали, те се казва на приятна смешка, нали? Ти как избираш в компанията, как разбираш дали е компания за разказ на политически вицове? Или по-добре да се въздържиш от това? А, не, никога не съм се въздържал, но никога не съм бил в случайни компании. В смисъл, да, избирал си ела, там някъде да. Приятели се събират с студенти или след години вече семейни приятели. Не, докладвали ли сте? Някой път сигурно сте... 100%. Докладвали сте? 100% да се живи, да но са спечелили нещо. Да, не са спечелили нищо. Но това, но това беше много важно. Сега започва отново това с докладването. Не знам дали знаеш Фейсбук, като разкажеш някакъв вид по-солен за някого и първо ти се нахвърлят, второ те докладват, трето искат ти спрат профила. Това е същото нещо. Помниш ли го? Не, сега е по-страшно. Сега е по-страшно? Ще те кажа защо. Заповядай. Март месец бях в Канада. Април в Германия. И правех перформанс, нека кажа английската дума. Луд за отвързване, един нов спектакъл на българите в Торонто, Монтреал, Калгари, в Берлин, в Хамбург, както и да е. Когато в Канада казах и започнах, защото се шегувах, каква е мечтата на европейската свекърва? Да. Снаха и да се окаже жена. След представлението дойде една жена и каза, това ако го преведат, Трюдо ще вкарат затвора за тия думи. Казвам една шегичка тук, в България, в Пазарджик. И наблюдавам страх в хората. Айде. Страх. Да. Те не реагират, те навеждат очите си надолу, което е по-опасното това време. Мога да са ни били, но сме си казвали всичко. Пример, последен. 2 април миналата година ние направихме един нов спектакъл, който се казва Скръбна вест. Да. Той е на Мате Матишич, харватин, невероятен спектакъл. Светло му памет, Тошко Колев и Валю Танев го играха, като го нарекоха Умирай лесно. Да. По повод ония филм, да, преди доста години. Милис, да. Умири трудно. И тогава го гледах и мечтаях, бях млад, викам, колко е силно това нещо, да. Някога дано. И се свързахме с Мате Матишич, жив и здрав да е в Загреб, и казахме, времената са други, минали са над 30-40 години. Може ли да преправим нещата в твоя спектакъл? Той вика, правете шосакате. Той е приятел на Здравко и на Владо Калембер. Те са ми приятели от Сребърни крили. Аз ги поканих в България. Да. И ние го променихме. Вкарахме нещата, които се случват сега. Да. За двама българи емигранти. Няма да го разказвам. Много е интересно и смешно. Mm-hmm. Когато направихме на 1 април премиерата и на 2 играхме в нов театър в НДК, на 2 април, след обяд в 4, ми звънна журналистка от Българско национално радио и каза, може ли да говорим за премиерата и за днешния спектакъл, и започнахме да говорим. Да. И ми зададе един въпрос. Доволен ли сте от сегашното правителство? Да. И аз казах каквото мисля. Не съм доволен, защото не чух нищо за нас. Не чух нищо за перспективата на България близките 10, 15 или 20 години. Чувам за някакви неща, които мен като българин не ме касаят. Повечето хора нямат пари да свържат двата края. Те ми говорят за неща, които първо нямам нищо общо с северноатлантическите ценности. Да. Аз не съм североатлантик. Аз съм българин. Искам да чуя за човешките ценности, а тя ги няма. И няма да, да кажа добре, какво добре говориш. В момента тя ме прекъси и каза, не ви ли е страх да говорите така? И се замислих. 21 век. Да. Европейска страна. Журналистка от официално радио, да ме попита, страх ли вие да говорите за неща? Стана ти като преди, нали? Стана ми по-лошо от преди. Да. Не може така. Не може. Нали това е свободата, да кажеш каквото мислиш. Имам си гражданска позиция. Не може. Ето сега пуснах някакъв вид, те пак млъкнаха за Асен Василев, сегашния министър на финансите. Казах министър на финансите, ме извика и казваш, кума, говориш вицове по наш адрес, но сега те викам, за да видиш, че при новото правителство, на първото заседание, ние взехме решение да повишим благосъстоянието на хората. Да. На второто няма да идваш, защото ще направим списък, кои са хората. Никаква усмивка! Никаква усмивка!
Не може така. Съсипват ни, нас ни съсипват в момента. Вие представяте си, че той идва при мене не да разказва вицове, да кажа, че нас се съсипват. Да, аз мене ме е страх от бъдещето. Аз бих желал да се замразя, ако има начин, нали, като оня филм с Луидо Финес. Има начин. И след 100 години, аз мисля, че след 100 години няма да има нищо. Така ли? Ако така продължава? Няма да има нищо. Да. Ако така продължава. Ние сме нормални хора. И език ни за смешките. Мога да не има български език след 100 години. Защо не? Те го почнаха вече. Те сега даже, ако е истина, защото аз чета, телевизия не гледам, мерси, вест си не чета от 10 ноември 89-та, казвам го не официално. Ако нещо пише за мене и ме оплюват, баща ми едно време, светло му памет, ги режеше, дали си ги събирах, защото щом си жив и щом по твой адрес говорят неща, това означава, че правиш нещо. Но ужасно е това, което става. Те, ако е истина, това е срамно. Гласували сега в парламента, ти следиш политиката отблизо, да няма гражданство. Да, да бъдат двойно гражданство политиците, да. Още не е прието до край. Добре, пусна виц, като бях в Лондон на нашите българи, че 2050 година английския парламент ще протече заседанието бе така. Хайде, докарайте тия двамата англичани тук да измият коридора, ние да си пушим с музиката за заседанието. А тук? Това не, мисля, че е начало на вица, а то е сцена. Да, какво ще става тук? А какво ще става тук, бате? Граничен контрол. Разказвал съм по някоя съседа и на сцената. Да. Граничен контрол в България. Кад съм си от Англия. Да. Пред мен е една жена, ромка, с едно малко момченце. Жена на граничен контрол на гишето отваря паспортите и казва: момченце, как се казваш? Като жена просто. Да. То мълчи. Как се казваш? Дамата, майка казва. Казва се Джон и не говори български, защото е родено в Лондон. И си влиза. Да. Нищо лошо. Да. Ама за мене никой не говори, за тебе никой не. Ние си говорим тук. И ми е драго, защото мене ме е страх, сега като спра до някой, да започнем разговор. Знам ли го? Точно тебе. Не. Знам ли го какъв е... С тебе си говорим сега нормално. Да, рядко намирам хора, знаем ли го колко е индоктриниран. Точно. Нали? Знам ли го? Знам. Как се мени? Пак четейки едно време. Не съм го забравил сега. И да са живи здрави медиите. Значи има един тип, който наричат... Тип не. Един мъж, който наричат бащата на шоу-бизнеса в света. Пити Барнам, американец. Цирк Барнам, да. Да, той е направил най-великото шоу на земята, така го загубил, и му е цирк. Да. Нали цирк. Да. Обаче след години направил следното. Направил 3 сцени. Не една. Да. За да могат хората, ако им омръзне там с слоновете, да гледат гълтача на ножови или друго. Така. Сега не става ли нещо така? На няколко сцени ни занимават, през което в цирка ние виждаме, а се променя. А зад колисите върви нещо друго, да. Което касае нас. И ето това IT. Тия новите технологии. 10 секундните, дето са в TikTok. Те ги има и в другите сега. 10 секундно видео. Записано видео, ти го гледаш. Да. Значи много младите ги гледам как скроват ли там. Да. За 10 секунди палежите в Гърция, пожарите не. След 10 секунди какви дрехи се носят в Дубай. След 10 секунди куче спасено от потоп. След 10 секунди най-добрата баница се спразва. През 10 секунди ти гледаш, може би час, два, след време пак. Това не е ли някаква атака тук? Така е. Колко ще запомниш от тях? На емоциите. Да. Штрак от едно те прехвърлят на друго, на трето. И те решават на какво те прехвърлят. Това е. Твоя избор е доста минимализиран. Точно, и след това ти може ли да го сглобиш, да направиш сглобк? Не говоря за правителство. Да. От парченцата, които гледаш емоционално, разбираш и те прехвърлят какво става, от нещо. Става бунище. Mm-hmm. Бунище. Бунище е световно бунище. Много ми харесва. Това ни е бъдещето. Как го казваш? Шкумбата е умрял. Жестоко беше. Ходех да се обяснявам веднага. Кой пише, че Шкумбата умря? Ама не, много неща. Ти на колко си години жив и здрав? Аз съм роден на 6 октомври 1954 година и в моя чест руснаци тогава пуснаха танковете Т-54. Тоест, сега на 6 октомври ще ударя ползата 69. В смисъл ще навърша 69 до година. Аз не мога повярвам, че съм жив. Говорят сериозно. Да. Отдавна трябваше да мене. Аз не мога да повярвам, че съм на тия години. Да. Зарадван. Да.
Но доколкото можеш, се движа там да говоря глупости, да виждаш. И когато искаш, гостувай да. Тука. Когато решиш, мене ми е драго, че тъй си говорим. Винаги, дори да ти изпадат зъбите, пак трябва да... Чененце, то момиченце, както викаш. Дай ми и зъбките, зъбките. Зъбките ми дай отдолу. Зикай баща ти, чехол на гърта, му пръца за черепа. Много е важно, когато два човека се опитват да иронизират някаква епоха, те трябва да се гледали едни същи филми, с чели едни същи книги. Разбира се. В момента, ако ние имитираме Костадин Коцев, някой не го е гледал. И за тях зъбките, зъбките, момиченца, дай ми зъбките, не е филма топло. Това е просто двама човека грозни с очила, си си размеят мешки. Не ги учи мене, весели неща, бе. Чичо Коле Анастасов, да жив и здрав. Вие сега разбирате ли какво правиш кумбата тук? Вместо да дойде и да ми разказва вицове, той ми казва, че сега е много по-страшно от преди. Аз гледам да не преувеличавам в тази посока, но съм склонен да му вярвам на него. Не бързам с този извод, но когато човек е бил бит от милицията, защото разказва смешки, когато непрекъснато е подритван така, пренебрегван, особено в актьорските среди, особено като жив хонорари. Жив и здрав, да съм и те да са живи и здрави. Да. Това беше онази епоха. Сега, тази сегашната изглежда малко по-зловеща. Това се опитва да ви кажеш кумбата, нали? Разбира се. Ма възможно ли е, защото те представят социализма като нещо много страшно? То не беше. Аз като дете не съм осъзнал страшното, но приеме, че е било страшно, нали? Възможно ли е да ни кажа, че в момента днешната епоха е по-страшна от социализма? Това ли ни казваш, помисли? Това го казвам, разбира се. Да. Защото? Защо? Ами, първо, хората ходеха на работа. Ромите ходеха на работа. Значи, един ме изкара най-големия комунист, когато започнахме да спорим. Тикъв, аз съм бил член на партия. Работейки в Кремиковци, казах инженер Тоджаров, вие искате ли да станете член на Българската комунистическа партия? Казах не. Защото аз работя, има си хора, които желаят да станат. Не казах друго, че не можа да се издържа изпита по марксизъм-ленинизъм в МЕИ-то, за да се дипломирам, защото, както каза ти, беше ми смешно, аз не можех да запомна тия неща, които ги пиши, защото се оказаха фалшиви. Самия Тодор Живков каза, оказа се недоноше, другари, нали, хумори, така. Да. Не съм бил член на партия, но положително не може до нещо да отрицаваме в миналото на 100%. Имаше спокойствие. Имаше студент от Сирия в общежитета, който каза, не оценете спокойствието. При нас могат да те застрелят всеки момент и не знаеш откъде ще дойде куршум. Да. Имаше работа. Ето сега пак ще говоря като запален комунист, но да. Времената бях тика. От Кремиковци отиваш две седмици на почивка на море. В базата на Кит. Да. Кои българи сега могат да си позволят? Говори от нормалните да отидат на почивка. Те хората нямат работа. Ма нямаше свобода, другаря Шкумба. Каква свобода? Нямаше свобода. Да ги е страх от това сега. Сега има говоря, повече. Сега има повече сега свобода. Е никаква свобода. Това не е свобода. Какво е това? Това не е свобода. Какво е това? Това е налагане на чужди мнения. На някой. Тук говорим свободно. Тук, да. И да го направи в някои от големите медии. Ами за това как начало, да е буфосинхронада? Да. Тук е буфосинхронизъм навсякъде, където трябва да тече истината за сегашното състояние на нас като българи. Даже измислих още нещо, то се смях. Викам, ей, нас възрастните се говори сега за военна мобилизация и комшията вика, наче ни мобилизират ли там за войната? Да. Викам, не. Защото знаят, че на нас възрастните, ако ни дадат оръжие, още от сега знаят къде и по кой ще стреляме. Нали? Така че ние сме го... Ето както говориш ти, младите не знаят. Да. Може би аз не ги вина за Константин Коцев, за Никола. Не са и длъжни да го знаят. Ние го знаем, ние помним миналото. И затова оценяваме сегашната ситуация. Човек родил се преди 20 години, не може да разбере какво му говорим сега. Той ще штрака, скрова си и приема нещата, ще както са ги дали. Ще разберат къде ще ходят. Аз сега аз съм кандидатствал Витис. Тая срамна част също трябва да разкажа за себе си. Обаче сега се сещам, че много малък, с брат ми сме си правили... Ти сега като си срещу мене, ме ми се възвръща спомени. Ние сме играли по твой текст. Разбираш?
смешки. Аз сега много ми е мътно в главата, но си спомням не само това чаршафа, ами ние сме се опитвали студент на изпит, студента и професора, който го изпитва. Нали имаш такъв стеч? Да, по гражданско отбрана. Това е същото. Това е същото, нали? Да. Е, това сме се опитали да... Не си спомням с кого е било. Ние сме били деца. Ние сме си играли, слушайки твоите касета и после сме импровизирали върху нея. Опитвали сме се да го ползваме това, да го играем като скетч. Не съм направил нищо лошо, нали? След това не сте се провалили в живота, дето се казва. Не съм ви подкарал в погрешната посока с това. Не бе, това беше смело. Шегите за ядрената война бяха черни и смели. Шегите за циганите бяха смели. Шегите, това, което сега в момента е почти забранено. Или знаеш, то стана не забранено, то стана неучтиво. Неучтиво е. Да, нали? Да. Тоест хумора почти е забранен. Да. Защото е учтивост. При положение, че... При отчаяние. Това, което много си прилича у нази епоха, изняя, че ти го кажем сега, излиза един образ по телевизора, говори глупости и тогава не смееш да кажеш нищо, че той образ ме. Той май говори глупости. Живко, като се смееше, там му ръкопляскаха, той говореше глупости в края на краща. Сега е същото. Вчера излиза Кирил Петков и казва... за вярата му в Борислав Сарафов е била на критични нива. Лошо цитирам, нали? Но моята вяра в Борислав Сарафов е под всяква критика. Вярата ми в главния прокурор е под всяква критика. Това са вицове. Те са изобретени от глупавите политици. Ние с тебе се опитваме аз да ги разкажа, а ти да го направиш на шоу това нещо. За вярата има право да говори в Царов. Да. А не Кирил Петков. Не, бе, той не може да говори това. Разбираш ли? Той дебилизира език. Значи в Канада зададох въпрос на нашите след като свърших. Абе, как можахте да ги докарате? А ти им се караш. Не сме ние. Не сме ние. Още нещо за Харвард, сигурно ти го знаеш, но хората, които гледат, нека го проверят. Да. В Харвард има статуя на Джон Харвард. Бил съм. Не, да. Веднъж. Да. Тази статуя нарича статуята на трите лъжи. Да. Причината. Това не е Джон Харвард. Това е студент след години, от когото са взели. Да. Втората е. Джон Харвард бил ректор. Никога не е ректор. Това училище е основано, да не цитирам точно, 1636-та. А Джон Харвард е дал малко пари, много за тогава, и книги, и осма. Да. Фактически три лъжи има. Значи, не знам, от Харвард тръгват големите лъжи, според мен. Да. А у нас това се ползва като ето от Харвард, дай да го слушаме. Да, също да. Ти помолих там и говорих с ректората. 2 седмици шофьорски курсове да завърша в Харвард, да взема един документ и да поема кормилото на държавата аз. Да. Също от Харвард. Ако някой изглежда като български фюрер, говорим за водач. Да. Дали? Така трябва. Това е шкумбата. Да. Охранен водач. Хрумва ли му на шкумбата да участва в политиката? Стани политик. Шкумба, ти стани политик. Шкумбата президент. Това ми харесва много. И на мен ми харесва и без това схода по суфри. Президента няма друга задача. И ти личи. Да, няма друга задача. Поне ще си хода вече официално, нали? Да. С ранг президент. Но ние направихме нова партия. Чакай. Която сега за президент или за партия ще играем? Партия си направил. Това да. За президент всеки... Значи, България има толкова президенти, президент на еднолична фирма, президента от ДЕП. Да. Друго си е партията. В партията е властта. Партията, да. Ти си направил партия. Това е най-старата партия в най-старата България. Партия. Да. Коя? БДЖ. БДЖ. Българи доволни от живота. Нямаме нито един член. И аз не съм член, защото не мога да формулирам. Аз съм доволен, но не мога да формулирам от какво. Но нашата партия в момента прави реклама по всички вагони. Да. И има платформа. Имате платформа и тя ЖП платформа. Не. Дървена е. За да изкараме зимата, ако бъде студен. 6 метра висока. 3 метра могат да се правят представления на нея. Значи, взели сме такова решение. Не сме като другите партии, дребнави. Когато ние вземем властта, първо ще вземем фонда на фондовете. Това е основната ни цел. Какво е фонда на фондовете? Фонда на фондовете е там, където се разпределят тия всички неща. Фондове. Една червена къща тук. Да. Да. Второ, България ще бъде държава на три океана. Няма да издръвняваме с три морета. Да, глупо си, три морета. Официален език, английски. Първо, ниво да ни разбира. Бареков и другите, които си идват от Бръксел и забравят български език. 8 часа почивка, 8 часа сън, 8 часа разходка. Децата в училище. Какво? По математика ще броят пари. Щом в Китай могат да сглумяват смартфони, нашите ще броят пари. И по физическо се заменят с пачки. Да. Българския лев.
ще замени еврото. 2028 година цяла Европа. Валери Божинов ще купи Манчестър Юнайтед. Така. И ще назначи Лупи за изпълнителен директор. Това сме го уредили нашето. Ако вземем властта. Да, това обещавате. НАТО. Да. Става охранителна фирма на България, защото ние ще водим световната политика, взимайки тази власт. Да. Футболните отбори, българските, ще бъдат на финалите на всички европейски турнири. Да. Направо на финал. Направо. Ще имаме средства. Да. Лева, т.е. еврото вече в лев, да, ще бъде при нас. Разбирам. И културата ще бъде, салфетки, да, да се хвърлят. Министерство на културата. Да, ще бъде също. Наш, ще съкратим много министерства, излишни. Не, културата искам аз да я ръкова. Добре. И салфетките. Господин министър на културата. Да, благодаря ви. Пътуват към студиото 4 тона салфетки за предизборната кампания. Благодаря ви, господин министър-председател. Ако може да осигуриме и, да, и танцорки, освен салфетки, защото само салфетки не се живее, господин министър-председател. Танцорки дал Господ в парламент, сега ще ги преоблечем както подобаваш и ни танцуват. Не, не, няма се разбереме, господин премьер. Не, не може така. Танцорки като танцорки, не ми пробутвайте някакви дърти. Ние приобщихме към нас, направихме, как се казва това, сглобка, да, с други партии. Да. Иво Танев, познавате го, той направи партия ББ. България без българи, те са при нас. Още една партия, ББГ, България без граждани, също пристига у нас, за да не се плаща гражданска отговорност, нали? Да. Но каним ви на предизборно събрание, което ще оповестим само при вас тук в студиото, в, да, бъдещето. В националната телевизия, която, да, е тук, когато вие ще бъдете на вас, тук ще е националната ще телевизия. Ама сега има много национална телевизия, аз се чудим... Да. Къде да ходиш? Не само това, ми от коя нация съм, нали? Всеки започва така. Добър вечер, вие гледате най-гледаната национална телевизия. Пуф, някакво заглавие. Добър вечер, вие гледате най-национална... Ние не гледаме нищо вече, хора. Ние не гледаме. Ние спряхме да гледаме. Да. Благодаря ви, господин премиер. Благодаря, че ме назначихте, но без танцорките някакси културата няма да върви. Те ще бъдат... Много ви моля. Те ще бъдат в кабинета ви, ще ви очакват. Много ви благодаря, че се грижите за българската култура и не забравяйте за този пост. Шеф на Българска национална телевизия. Отново тук. Така ще бъде, вземем ли властта. Род фронт, дами и господа. Не Род фронт, БДЖ. Же. БДЖ! БДЖ! Же! Же! Дай да минем на това. Успяваш ли да ги имитираш тия новите? Бойко! Бойко? Не е нов. Бойко не е нов. Не, не, не. Що? Не, да, те е страх. Не, не е нов. Не е нов, но сега той дигна с 50 лева на пенсионерите за, да, пенсията и ние ги пращаме по Бахами, организираме екскурзии по Дубай, защото с тия средства, да, не се чуят как да ги похарчат. Имитираш ли, Бойко? Аз отдавна спрях да имитирам. Що? Нали? Няма кой да ги... Те са най-великите актьори. А, няма, не може те да ги... Те са брилянтни, както казах за унията. Да. Те са блестящи. Как да го имитирам? Как да го имитирам? Е, с гласа поне. Аз се уча. Ти имитираше гласа на Живков. Ти се учи сега от Бойко, това ли ми казваш? Не, не, не. Аз се учи от нашите политици. Да. Как се прави шоу. Да. Вервайте ми. Да. Ти си прав и това за страха в театъра. Ние направихме една пиеса Крава. Според мен беше смешна. Занимахме с джендери, с европейски проекти там. И накрая излизаше и Бойко Борисов само като глас, нали? Да. Абе, пълен беше салона. Но видях хора, които излизат, хора, които са възмутени. Е така малко... Ами ето в Скръбна вес. Да. Скръбна вес. Твоята пиеса. Този спектакъл. Не, да, моята игра с Данчо Колев. Да. Млад актьор, нали? Да. В тази пиеса има такива реплики, на които хората им виждаш как им замръзват усмивките, след което като си тръгват, да, искат... сякаш не са били по някакъв начин не да са, излетат от не зала, са били там, да, защото са чули това нещо. Да. А тия неща са нещата, които се случват сега. Да. От типа на ние сме двама емигранти, които сме в Германия, в Мюнхен и аз, като възрастен работник, да, виждам, че не мога да се преборя, не мога да взема пенсия и гениално плащам на немските лекари 5000 евро и вада фалшив смъртен акт.
жена ми и дъщеря ми не знаят България, да не ме да провалят активното мероприятие, а немците трябва да ме закарат с един ковчег у нас. Ковчега къс, песен, плитък. Както и да е, историята няма да я разказвам. Нали? Оказва се, че накрая на документа преди я ме вземат от Мюнхен, той е ковчег на Абдул Хамид от Истанбул, от Турция, затова ми е къс. Стават едни неща с пистолети и прочие и ние се връщаме отново. Актьора, моя Данчо Колев, отива до България с моя паспорт, подробности и се връщаме. Да. И сядаме двамата, това е на Великден, и си говорим, аз му викам, докато пътува с ковчега ми дойде, гениална идея. Що двамата да направим фирма? Он я вика, как фирма? Как фирма? Ние не сме завършили Харвард. Ти се усмихваш, хората не се усмихват. Ние мога само да копаме, викам, погребална агенция. Консорциум. Сега умира доста хора, война, епидемии. Ако взимаме, защо немци ще печелят от нас като умрели? По едно евро да взимаме, 1-2 милиона, както и да. Накрая завършваме по такъв начин, че замръзват усмивките на хората. И един даже... Доста твърде, усещам, че е доста твърде. Един приятел ми каза, абе, ние мислихме, че е смешно, вие тук глава ни заболя от тия, на някои места прекалявате, бе, брат. Да, бе, това па българите, па винаги него кае смешки, то кае прекаляваш, нали? Не, дай така. Чакай, бе, или е смешно, или не е смешно, какво прекаляваш, бе? Не се ли усещаш? Аз ще ти дам моята пиеса без пари. Е, така ще ти дам. Моят път ти хареса, защото той е идеален за кмета, защото главният герой е кмета. Пет едно забутано село, една крава, сега ще ти разкапа моята пиеса, да. Една крава минава границата и те не знаят как да я върнат, защото това е вече в Сърбия, не е Европейски съюз. И те ще я връщат по проекта, единия джендърски барго. Проект. Има, да. Освен това тя забременява от сръбски бик, това е доста неприятна история. И съвсем не е добре това. Кръвосмешателство. Да. Освен това, като се роди телето, какъв джендър ще е? А? Това не може така всеки да е. Гражданство, подънство. Не, какъв пол? Да. Освен това, разбираш, какъв пол е телето? Защото у нашето село... То. Да. У нашето село мъжките телета ги правим на луканки, женските ги оставяме за така. Да, така че всички ще станат женски до градатък. Край. Да, край. Ми не може в нашето село така се случва. Добре, пиесата е добра, ще ти я дам, че ти пък мога да ти да кръбне нещо. И без кметски избори. Да. Ето ме. Не, ти докато я направиш, те ще мият кметските избори, ама нищо. Шиманови. Да. Айде да се опитаме да ги имитираме. Ти отказваш ли ми да ги имитираме? Имитирай Бойко. Аз съм като този глупака на масата, който казва, ти прави смешки, дай ми смешка с Бойко. Е, какво да кажа, трябва да се сете. Сеща си се за тази реплика, която имах в моята пиеса. Дал съм 200 лева тук, добре ли е? Помниш ли това, добре ли е? Дал съм 200 лева тук, това добре ли е? Повече стотинка няма да ви да. Може така жестове, не съм се опитвал, не съм се станал. Защо бе, защо? Да, седна. Не знам. Не ми е смешно. Не ти е смешно? Не е смешно. Това вече е страшно. Не това е хубаво. Не ти е смешно? Не ми е смешно. Добре бе, аз и Кирил Петков е още по-не смешно. Да. Разбираш? Още по-тъжно. То не може да се имитира, защото той е като в тази словесна салата. Ти какво казваш всъщност? Това като от тук-та, там-та, мишмаш. Нали не те е страх? Не е от страх да не ги правиш. Не е от страх. Не е смешно. Не е смешно? Не, то е тъжно. Всичко това не е смешно. Всичко това, което става, е тъжно. Това е трагедия, не е комедия. Вие разбирате ли какво разбирам аз? По времето на Соци той ги имитира, защото са смешни. Нелепи и смешни. Такива бяха. Да. Живко беше нелеп до някъде много. Сега са трагични. Да. Блестящо трагични. Блестящо трагични. И изгнили като с комарията на лунна светлина. Нали? Аз тук си мислех, че имаш вицове за Кирито и за Сен. Може би нарочно ги избягваш. Може би искаш да си добре с властта. Не. За Асен го знаеш, това е стар дец, че кажеш пак едно, дец го пусках аз. Нищо. По някои от сегашните медии, след което ми казаха, няма да ги посетиш никога, но аз съм при Карбовски, говорим и си сега. Той да. Изпитва леко предварително на удобство от това, което ще каже, което също е чаровно. Не, Асен Василев бил в Нью-Йорк, отново исли с всички. Да. Застана през статуята на свободата, очи в очи. След 2 часа тя не издържа и мигна първа. Не, е смешно. Добре. Това е добро за финал. Нека кажа едно, което веднъж, да ти го кажа, тика ще се видиме пак да ми го кажеш, което за мен е... Да кажа ли къде се видяхме? Аз го поканих да дойде гост в предаването.
Не знам, ти какво правеше при главния прокурор? Разписах книгата, която му подарих. Да. Беше на едно мероприятие. Аз отивам при главния прокурор да търсим там едно съдействие. Не ни дадат, влезем в затвора Сливенския. Така съм бил с Петко Петков, трамвай номер 5. Женски затвор. Ние сме влизали сега, не ни дават. Ами ние по това време бяхме нов тоталитаризъм, така говорим. Не, то е по-страшен. По-страшно. Та аз отивах там да го питам, Гешев беше прокурор тогава още. От него ли е жегата, че не ни дават да направим интервю с Иванчева? Той вика, не, от мен е Балмяло. Да. Е, той отрече сега, може би не е от него. Сега по край края, той ни прати към Гдин, където е мястото, нали, главна дирекция изпълнение на наказанията. И тогава срещам Шкумбата. Вика, къде събрахте много смешници тук в съдебната палата? Значи, разписах книгата и ми подари една икона и ме поздрави за смелостта тогава. Да. И обеща да дойде, тъй като аз водя своя предаване в телевизия 7-8. А, ти си го поканил. Същото правих и аз, да. Отидохме да го каниме. И дай Боже, сега не знам какво е след всичките тия миш-маши в държавата, дали ще се реши, но поканата ми остава. И каза, изчакай малко, след това малко се получи значи, всичко. Значи ти си ходатайствал за мене, той дойде при мене, макар и по интернет беше. Каза, че ще дойда при тебе, след това изчакай малко да мине време. Е, сега... Е, сега е време. Сега е време, господин Гешев. Така или иначе, господин Гешев не казва нищо конкретно по сегашната политическа ситуация. Идете поне при Шкумбата да си разказвате вицове. Точно това е. От има има сарказъм към Гешев, но човек, който знае толкова много, каза, че ще се бори с Борисов, той не е казал достатъчно, поне за мен. Аз очаквам от него някакъв удар. Да удари по масата, очаквам от Гешев. Да, но дойде сега, аз ще. А, той си влачи към неговото предаване. Да, да. Ами аз исках да завършим с това... Ето, да мога ли да завършим? Давай. За да вие дали ще се смееш. Давай. Разсекретена информация от времето на развитото социалистическо общество. Един видеозапис от една среща и разговори на другаря Тодор Живков и Пикасо. Другарио Пикасо, вие сте велик, световно известен художник. Но много скъпо взимате вие за картини за портрет, бе, другарио. Може ли на мен от главата до кръста полупортрет, така за по-ефтин? Да, другарю Живков, портретът готов. На картината горе, слънце, в средата равностранен триъгълник, долу две женски гърди. Я кажете, каква е тази простотия тук? Само вие знаете какво рисувате. Я кажете, какво е това? Слънцето сте вие, другарю Живков. Така и предполагах. А тия три ръба, какви са тук? Не са ръбове, това е равностранен триъгълник, който символизира триединството между работническата класа, трудовото селячество и творческата интелигенция. Така. А тия гърди... А! Сола Драгойчева ли ви е позирала на млади гърди? Нещо познато виждам тук. Не, моля ви се, не. Това са символи. От едната гърда бозае работническата класа, от другата се храни трудовото селячество. А телегенчета къде е в случая? Искахте портрет до кръста, другаря Живков. Край. Не, край не. Моля ти се. Ние можехме да направим предание само с неговите вицове, защото той може да разказа вицове 6 часа. Убеден съм, че можеше да биеш и Фидел по дължина на това. Да, слова. Но аз се опитах да просто ти предложа да сравним двете епохи, защото ти правиш вицове и за двете епохи се оказа, че за едната не ти е смешно. Не. Не. Ще ти гледам на книга. Театър Студентина, Слабаков, Витис, Тодор Живков. Чел съм я. Чел си я. Не, защото някои пишат книги, не са ги чели. Аз поне съм я писал. Добре, ще ти задам този въпрос, който ви ме вълнувал. В тези интелектуалски, артистични среди, в които ти се движил, никога не те направиха народен артист, нали? Заслужил поне? Не. Не, защо? Не, защо? Аз съм артист, аз съм инженер. Не, аз кой съм колега, артист, не съм актьор. Кой колега те предаде? Кой колега те предаде? Кой докладваше за тебе? Последен въпрос. Не знам кой, но мисля, че всички. Не, всички. Да. Всички актьори. Да. Актьорите там, от трупите, от това. Да. За те докладва ли? Нещо от сегашното съвремие правя луда мода, един спектакъл, защото модата, не знам, всичко поводя вече. Да. И го правя в надпис. Да. В голямата зала. След което при ректора тогава, Халачев,
отиват актьорите и казват, как го допускате този, като не е актьор, да играе тук. Той е казал, той си плаща залата. Mm-hmm. Да знам, особено е в България между актьорите, и творците, творците, да, художниците, милицията, поетите, милицията. Нищо не се е променило с Кумба. По света не съм видял, а по света има велики актьори, които са признати от нас. Да. Някой от тях да каже, аз съм номер едно, или да каже нещо лошо за другия. Да. Робърт Де Ниро идва и снима тук. Преди няколко години. Mm-hmm. Жената от киноцентъра, която дава реквизита, mm-hmm, защото аз имам реквизит, за да снимам мои си неща, каза, mm-hmm, какъв човек. Той дойде след снимките и си каза, довиждане на мен, на декораджиите, на операторите, на техниците. Mm-hmm. А тия нашите, като снимат еди кой си сериал, кетеринга не им е добър, каза, жена, звезди. Той затова е Робърт Де Ниро. Той е Робърт Де Ниро. Не, че аз съм някой. Mm-hmm. Но тук няма и колегиалност. Между нас няма колегиалност. Mm-hmm. Ей, затова няма сглобка. Значи, освен вица за двамата строители, двамата българи, които си дават вар и не се разбират и само се псуват това, което ни подари, има и трети човек, който ги подслушва и докладва, че тия двамата нещо си говорят и псуват. Нали разбираш? Винаги има нещо такова. Не разбирам, ще те разсмея сега и ако... А, дано. Правя спектакъл в Съзай смях. Спектакъл, комедия. Звънва телефон вътре от публиката. Идва ми следното, което вече го правя постоянно, когато правя този спектакъл, защото вече е проверено. Да. Казах, извинявайте, на някой му звъни телефона. Вижте, вижте, може би е служител от ДАНС. Да. Има ли служители от ДАНС? Може би не ставайте, и хората се смеят. Да. Защото искам, 100% има, но искам да им благодаря, да, че запазват здравината на българските семейства. Веднага ще се аргументирам. Разглобих си телефона, батерия на една страна, сим-карта на друга. Телефона ми звъни. Включваме и към ДАНС ли сте? Дашко, ма как разбра? Само вие звъните, като съм без батерия и сим-карта. Много запомних. Да. Жена ми ме прати на пазар. Всяка жена, пращайки мъжа си за пазар, през две минути ти увеличава поръчките. Да. Моята не се отличава от другите и почна и това купи. След малко, а купи и това, а купи. И в Слатина на пазара зациклих и забравих какво трябва да купа. Набрах телефон. Обаждам се, радан си, викаме, да, бе. Прощавайте, последното СДС на кирилица, моля ми го вратнете, те викат защо. Защото ще си загубя съвестието, забравя какво да пъл. След 3 минути, веднага. 3 кг чушки, по-широки, от да стане запълнен. Да. Те са записани, домати, и предават от жената. Домати, розови, които... И благодарих официално на всички. Така че най-много подаръци получават от дядо Коля, служителите от ДАНС, защото са ни слушкали цяла година. Да. Сега могат и да ни гледат при тебе. Идвай по-често, защото трябва да си... Аз потребвам да дам акъл на шкумбата. Това беше грешка. Нищо, да си променя мнението за сегашната епоха. Не, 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 не. Трябва да се опитаме да ги подиграваме. Шкумба, ние се нуждаеме. Единството място, където се подиграваха политици до тук, до сега, през тия 20 години, беше шоуто на Слави Трифонов. Постепенно другите шоа отмряха и вече спряха да се подиграват. Сега изчезна и шоуто на Слави Трифонов, стана само кабеларката на Слави Трифонов. Единството място, където и ти работиш, и там продължава да се шегуват с политиците. Но иначе на другите места изчезна подигравката с политиците. Тя вече не е прилична, тя е забранена. И заради това, ти като истински строител на комунистическия и капиталистическия смях, направи скетчове за новите политици. Ще ги има. Трябва да ги има. Не може само ние да ги правят на Слави бандата. Разбираш ли? Хубаво е, хубаво е да... Хубаво е. Аз като зрител те моля, нали? Не ти давам акъл, напротив ти как, не ти давам акъл на тебе. Като зрител те моля, искам да им се подиграваме повече, по-злостно. Аз съм го направил, но нямаш време във Facebook страниците. Направил съм много неща и те са много сериозни. Дори когато пуснах един материал за изказване на оберштурмбанфюрера на новия световен ред, господин Мефисто, да, пуснах го в предаването и след това си го пуснах във Фейсбук. Да. Веднага след това, защото някога сядам и чета коментарите, не че, но искам да видя хората какво мислят. Не така, целиш десятката, недей да не стане като Милен Цветков.
Стига. Заради тия неща, които... Гледай ги... Стига, бе, хора, шкубата не го убиха, като имитираше Живков, като правеше глупости в времето на социализма, та сега, смисъл, не дайте така, не го плашете с това. Не, мене не ме е страх от това, но аз ги пускам там, пускам ги в предаването. Просто нямаш време, за да ги гледаш. Не съм престанал. Но ще пропуснете онова, което каза той, с което искам да завършим. Кой е новия штурмбанфюрер на новия свят? Как кой? Кой? Говорител на новия световен ред. Кой е той? Барон фон Кирхенштраус Мефисто. Мефисто. Той на шега и с усмивка ви каза, че това е дявола. Нали? Да. Нали? Благодаря ти. Аз ти благодаря. Беше чудесно това, че дойде. Виж колко така неориентирано, но естествено си говорихме. Това трябва да продължи. Аре да подготвим нещо за, за новите политици. Новия политик има такъв смешен английски филм. Новите политици трябва да бъдат бити с черпака, разбираш? С смехът става дума. Да, ще разбираш. Направим още една среща за новите. Да, и ще ти пратя крава, защото мен ме мързи. Аз мразя театъра. Два пъти съм занимавал с театър и забелязах как хората там се мразят за 200 лева. Ако се мразите за нещо, мразете се за 20 хиляди, за 200 хиляди. Нали се сеща, да, че някои хора, хора за 2 лева се намразват и се псуват и си подливат вода и си правят мръсотики. За какво? Заради амбициите? Не, не, така няма да стане театър. Не. Няма да стане хубаво. За всеки път съм разочарован от театъра, а два пъти съм работил доста, нали, в театъра. Ай, от театър човек няма да забогате. Няма смисъл, знаеш. Той времето му се губи там. Но ще дам крава, понеже ти си по театъра. Ще издуя, бъди сигурен, дам крава. От правилната страна. Карай там вица за, да, за бивола, ако искаш. Но там ще видиш и други персонажи. Нов кмет, който е 20 години. Целият преход е той си е кмет. Те са на границата. Кравата избегава. Той не обръща никакво внимание, обаче създава международен проблем. Не разбираш. Там има една много хубава персонаж женски, който е... тя е инфлуенсърка. И тя разбрава, че има там някаква крава, отишла да прави материал. И се събира стария кмет, нали, точно като тебе, и една много хубава силиконова. Има и сръбски граничарин, който през цялото време дава някакъв акъл. Той е човек, който си пак и може да... Попържва, защото няма да е сръбски още граничарин. Съвест, да. Още държи, нали, за нормалното кое, нали. И през цялото време при него идват едни трима-четирима един след друг, хора, които предлагат как да бъде спасена кравата. Това е точно Станислав Стратиев имитация, нали? Еми, благодаря ти предварително, чакам. Но това, аз не имам енергия да се занимавам повече. То са актьори, то са режисьори, то са претенции, то са... А иначе беше пълна залата. И точно по времето на локдауна, където имаше, нали, епидемия, когато по 50% беше театъра, ние оцелихме идеалното време за театъра, да, нали? И точно по времето, когато Бойко почина се разклаща и още никой не смееше да му скочи. А той там в пиесата казва: от тук, вика, до границата съм направил магистрала, 4 ленти, нали? Ти може да го имитираш по-добре. Аз не искам, не мога да го имитирам. 2 милиарда съм дал. И кмета се обръща и вика: еми да, то тук от магистрала, от нашото село до границата е 200 метра. Да. Ще ти благодаря и ти благодаря. Давай, бъди здрав. И ти.